И Коста хора, съм Блъчарал, знам, че не съм снимал от много време, но съжалявам, нямах никакво време. С мен са Дапрото и оня там не го знам. Я няма да ще ми знае какъв име. Така не искаше да видим някакъв сервер, не знам. Някакъв привейт сервер на Clash Royale. Тук хора сега ще видите, че е просто магия. Влезнах. Вижте сега, нито можете да сваляте, нито да дигате копи. И сте на Challenger 1. Challenger, да, айде едно. На 11 арена. Така, значи, трябва да си отваря. Вижте сега, имате 1 милион пари. Имате и 1 милион джемове и винаги си ги възвръща. Тук тази оферта винаги ви идва. Спри бе. И така. Да, хора, той се подигра. Така, хора, аз исках само да ви покажа този сервер. Мисля да спирам. Не знам, стана много кратко, но какво е да направя? Също така имаме и Nightwitch на Max Level, бандит на Max Level. Да, Nightwitch хора, който още не е излезнал. Bats, които не са излезнали. И имаме Hill. Да, той е излезнал. Хора, вижте. Wizard Tower, който няма снимка още. Няма да има и снимка. Wizard Tower. Представете си го същия, само че е каменен. И отгоре има Wizard. И хора, чакайте, там е вдека. Archer Queen от Clash of Clans. И така, имаме си 1 милион парички. И тук с Дапрото и Яни да сме спрели, от когато сме ги Да. От когато сме го стеглили с Дапрото и Яни, не сме спрели, отваряме честове и така само ги отваряме. В смисъл, не гледаме какви карти ни се падат, а просто целим да гледаме легендарната. И сега ще ви покажа едно много яко нещо. Още 7 карти на Lumberjack и ми е Max Level. Ето хора, погледнете. Така, сега ще ви покажа един бък от играта. Сега просто ще се оставя да ме победи. И обаче вижте, че ни пуска на 7 арена. Не, това е. 7 е, да. 7 арена е. Пуска ни на 7 арена и в този бък макса е 20. Ето сега ще ви покажа най-странното нещо. Ето я Archer Queen. Сега нека ни убият. Трябва, за да ви покажа един бък от играта. То не от играта, то си от Private Server, то също. Ето вижте сега. Победиха ни, нали? Няма да спадаме купи, няма нищо. Ето, не можете да влизате в клан. Не можете да играете драфтове, чаленджи, всеки такива. Така, сега ще ви покажа, погледнете. Има Legendary Chest и Draft Chest. Да. Draft Chest. Ето го. Да. Но погледнете един бък от Draft Chest. 0 секунди, 0 минути фри. И не ви се показват картите и трябва просто е така някакси рандом. И това винаги тази оферта винаги ви се възвръща. Вижте. Да, Archer Queen много смешно стреля. Яни се смее като женичка. Ето сега легендарния част с парки. И така хора, това ще бъде за днешния клип. Нищо. Това ще бъде за днешния клип. Напишете ми, аз исках само да ви покажа този Private Server. Исках само да ви кажа, да ми напишете всякакви декове отдолу в коментарите, за да мога другия път на клип да направя
някакъв от вашите декове. Може и всичките от вашите декове да направят. И това беше от мене. Бай!